Скъпи приятели, да отидем на пазара в Люлин, където губещи има и това са клиентите. За първи път абсолютно през моят съзнателен живот. Вече сме ви показвали как някои търговци накланят везните в своя полза. Наклони се към мене. Нека си припомним и да видим продължението, естествено. Да видим. Аз от миналата година наблюдавам един много така интересен феномен на нашите пазари. Продават грозде с едни кантари, които са модифицирани. Тази година установих, че освен грозде започнаха да продават така и зеле. На един нормален кантар трябва да има три прозорчета. Най-горното прозорче показва теглото, след това показва цената и след това е сумата. Нашите търговци успяват по някакви начин да скрият тези горните две прозорчета, т.е. става ето така, и се вижда само долното прозорче, като обявяват, че това е стойността на теглото. Всъщност, когато умножиш теглото по някакво число, например по 1,5, стойността от 1 става 1,5. Тоест тук, ако сложиш 1 кг, ще стане 1,5 кг. Купуваме 21 кг и 280 грама зеле. Както забелязвате, наистина работи само едно от прозорчетата на кантара. Другите две са скрити. Отиваме на контролната везна на близкия пазар. Там работят и трите секции на кантара. Ето резултатът. 14 кг и 990 грама. А това означава, че разликата е над 6 кг. Я кажи, защо лъжеш хората? Кажи, кажи. Бегаш да удари с една сделка, ти кам не ми с мебе. Привет, аз съм Влади Василев. Скъпи приятели, при няколко месеца ви показахме как некоректни търговци на зеле лъжат своите клиенти. Сега екипът ни отново е тук, около кооперативния пазар в Люлин, заедно с инспектори от Държавната агенция по метрология и технически надзор, за да проверим стават ли още такива далавери. Гледайте. Това ли е кантара? Скъпи приятели, виждате добре познатата ни картинка, кантар, в който само едното прозорче работи. Вие продавате тук, нали така? Не, аз не продавам. А кой продава? Не знам. Вие знаете ли кой държи Сергия? Ние не работим тук, ние просто дадехме тук чичуми. Господине, я кажете сега как върви търговията. Абе добре, защо ме сливаш, бе, човек? Какво искаш? Кантара ви изправен ли е? Да. Не е сигурно. Да. Тук виж, да. Ама елате, там сега дойдоха инспектори от метрологията, както и полицаи от икономическа полиция. За проверка. Ами ето там има кантара, там са хора, дето снимат. Айде, моля. Случвало ли се някога да лъжете хората в кантара? Никога. Никога. Добре, какво искаш от мене, човек? Кажи, добре, какво искаш? Защо ме бутате? И защо сега така ме бутате по такъв арогантен начин? Ти си много нагъл. Елате, ти да си най-наглият човек, разбираш ли? Е, не съм най-наглият. Най-наглият си в кантара. Айде, моля, се махам. Елате да видим. Ма хори го виж, кантара е там, бе, човек. А вие нали сте собственик на Сергия? Там не съм собственик, аз съм братовчет на собственик. А къде е собственик? Сега ще дойде отгоре. Добре, вие от кога продавате грозде? Не продавам, аз седа тука. Аз не продавам, да ме виждаш да продавам грозде? На кантара, нали, трябва да светят три табла. С лепенка, две от таблата са... Ама аз не продавам, бе, човек. Затъмнени и само едно работи. Защо така се получава? Откъде да знам. Как протича инспекцията? Ами, извършихме външен оглед на тази везна, която не е разрешена за използване, за продажба. Изобщо с нея не може да бъде извършена търговска дейност. Просто ще стави акт за установяване на административно нарушение на лицето за това. Каква е шашмата? Слагаме тук някакво едно. Примерно аз излизам 94 кила. Ако натисна бутон 2... Излизате 107? Да. Оп! Ето е шашмата. Тази везна на първия дисплей трябва да покаже теглото. Да. На втория дисплей единичната цена, примерно 1,20 лв. Колко. Третия дисплей трябва да се покаже цената, която трябва да заплати клиента. Нали не работеше тук, беше само временно. Ние не работим тук, ние просто не дадехме тук. Не работиш. Ние разбрахме, че са ви съставили акт. Да. Сега говоря по телефона, ако биш. А собственичката на обекта, защо така и не се появи, а на вас се наложи да напише так? Ало? Къде отивате вие сега? Към Каспича. Към Каспича, добре, изчакайте сега да си поговорим, защо така бягате да носа. Чакайте. Ама направи към члени! Рак! Си, стрема тогава ще пърче! Спри се, няма музика! Ха? Няма ли?
Много нагъл той Влади Василев, бе. Много, бе. Вместо да ги остави хората, спокойно си лъжат. Той ще ходи да им прави проблем, бе. Ще ги боли проблем. Махни се от тук, бе. Не работи аз тук. Махни се от тук. Махни се от тук. Работи който е там, бе. Аз съм тук. Не работи на тая Сергия. Тая Сергия е на адреналинките. Тая Сергия. Аре, моля ти се. Скъпи приятели! Тръпни се от тази Сергия, махнете! Проверките! Тази Сергия си е му... Станете, бе! Станете, бе! Гледай ги! Мамят хората, че били адреналинки! Те са мъже! Това са мъже! Лепят си по една лепенка и вече адреналинки! Скъпи приятели, да. Проверките продължават! Очаквайте скоро и продължението от това свърталище на честност и добри обноски! Люлинския пазар!